Добре дошли песнопойни теленца на Йо Мама арената! Майка ти е толкова грозна, че хат като я видя и си казали, аха да бе, да, избягали в другата посока. Майка ти е толкова грозна, че дори по байтошево време не е била добре. Майка ти е такава тиква, че крещи в плик, за да изпрати гласово съобщение. Майка ти е толкова дебела, че единственото, което я спира да отиде на работа е вратата. Майка ти е толкова дебела, че ДНК-то е бекон. Бекон! Майка ти е толкова масивна, че пада и от двете страни на леглото. Майка ти е такъв ръб, мисли си, че астматик е кърлеж лозар. Сеш се, защото аз сме като астма, а ти е кърлеж на английски. Да, ево! Гати идиот. Майка ти е толкова смота, Не. че като я заключили в супермаркет, умрял от глад. Родинникът ти е толкова грозна, че дали Питагор не пита за нея. Майка ти ние изчезваме, време е за следобеден обир. Майка ти е толкова тъпа, че когато спре до знак стоп, стои и чака да светне в зелено. Майка ти е толкова грозна, че дори Емил Чолаков не й пожела хубава вечер. Майка ти е толкова стара, че първата й Коледа е била първата Коледа. Поне майка, помни да Майка ти е толкова грозна, че й трябва 2 турби за лицето. Майка ти е толкова грозна, че като хвърли бумеранг, той не се връща. Какво? Спорта ми е на него.